И сега дойде време за Народно читалище Пробуда 1927, село Горно Ботево. Женска певческа група ще ви представи Тракийка, женска певческа група Тракийка ще ви представи Залюбила Мари и Ранила Радка. Sтой, почакай да пораснеш, падога се намали при мене. Sтой, почакай да пораснеш, падога се намали при мене. Заплакала Мари, малка и мома, плакала je Мари 2-3 dni. Заплакала Мари, малка и мома, плакала je Мари 2-3 dni. И на